Действали по-големи заплати? Не, ние. Дойде комисия да установи, Анджева, какво става? Каква е причината? Какво се получава тук? Значи вече сте имали по $100, генералите взимат по началниците по 1000, 1000 и повече. От 1000 до 1600. А камбоджанките стоят по 5. Средно. От 3 до 5 долара. 3 до 5. Никакви проблеми няма за... Чисти ли бяха? Те като всички жени, всяка жена и при нас, както е тук, едната може да чисти, да мие, да пере, другата малко повече обръща внимание. Да се къпе, става дума да се къпе. Къпенето е от шосето, отстрани локвите, където са, те са едни като ровове, те там заедно с кравите и там се къпат. Това е къпенето на тях. Така? Да. Такова нещо може да го чукаш, защото това е пък мръсно. 4-5 месеца като дойдете с мен в такива условия, ще разберете дали може или не може. Хубавки ли са? Имаш ли хубавки? Има, основно самите камбоджанки, между тях има и хубави, но повечето са така малко като островитянки, по-забати са, по-такива, но виетнамки имаше повечето, и тайландки, китайки, филипинки и така нататък. Има ли забавление? Който търси, намира. Хигиената на този народ там? Да.